В следващото упражнение ще се научим как се изчертават нестандартни детайли. В програмата ArcadDraw избирам менюто детайли, нестандартни детайли. За целта ще започна с една страница, която ще бъде висока 2000 мм и широка 340 мм. Искам тази страница да бъде кантирана с дебел кант по предната страна, дебел кант отгоре, тънък кант по задната страна и тънък кант отзад. Ръб 3 искам да бъде изоблен с радиус 200 мм. Изчертавам си тази страница и сега ще изчертая още една страница, като искам разстоянието светлото да бъде 364 мм. Избирам си точка на долепване, пиша си отстоянието, чертай. Ето е нашата страница. Сега ще се поставя в долния край дъно. Ще взема дължината на дъното или може да бъде писано. Широчината на дъното е 4. Ще се взема и тази широчина. 340 и 18. Като дъното искам отпред да бъде кантирано с дебелка, задната част с тънък кант, ръб 3 да бъде прав. Изчертавам си го. Искам да бъде на разстояние от долния край 60 мм. Избирам точка на долепване. Ето го нашето дъно. Сега искам да си поставя делително дъно, което ще бъде кантирано по същия начин, със същите размери. Единствено искам разстоянието между него и дъното да бъде 400 мм. Избирам точката на долепване. Сега искам да се направи един цокъл, една вертикална бленда, която ще бъде висока 60 мм. Долния край ще бъде кантирана с тънък кант, отгоре няма да има. Избирам си точка на долепване. Чертай. Хванем си нашата бленда. Сега ще се сложа едно гръбче между дъното и делителното дъно. Искам един дебел гръб, чиято дължина ще се премеря. Ще си взема и широчината на този гръб. Искам да не е кантиран от никаква страна. Избирам си изчертай. Посочвам се точка на долепване. Така. Сега ще се направя няколко рафта. Като рафта искам отпред да бъде с дебел кант. Ще се взема дължината на рафта от проекта. Рафта искам да бъде 300 мм. Давам се изчертай. Избирам си точка на долепване, като искам разстоянието от делителното дъно да бъде 300 мм. Така, сега мога да се направя още няколко рафта. Така. И сега искам тук да поставя две чела. За целта най-напред ще се направя една врата, която искам да бъде кантирана от четирите страни. Дължината на вратата ще бъде 436, а широчината 400 мм. Ще си избера точка на долепване. Ще си сложа размер минус 16 по хикс и 2 по z, за да може вратата да ми се постави на точното място. И като погледна отпред, да, не сме намалили габарита на вратата.
от размерите, които вземахме. За целта на 436 ще напишем 432, а на широчина 400 396. И сега като я поставим с нашата точка на долепване, вратата би трябвало да бъде с по 2 мм от всякъде, както е в случая. Така. И най-накрая ще разделим нашата врата на две чела. Избираме менюто чела и врати. Избираме се нашата врата. Искаме да я разделим на две чела. Те да бъдат еднакви. Даваме постави. Така по този начин изчертахме нестандартно изделие, което можем да запомним, да присвоим, да го номерираме, да присвоим материали и да е готово за използване.